Хайде, Боб. Хайде, Боб. Хайде. Хайде. О! Какво ще да поправя, че ги редуваш? Това си намери занимавка. Даже си изпотен. От зор. Да се напъваш. Не е да се демонстрираме характер. Да. При положение, че съм най-манинкото и трябва да доказвам характер от сега. Да, баба. Да знаем кой е с нас. Нали, баба? Знаем, Дани. Ох, не бъде сладкото бомбонче. Не бъде сладкото бомбонче. Да ги изпапам, бей. Мадур. Мама ми купи днес една въкничка с картинки. Гледам аз с интерес и разлиствам лист по лист. Тука зайче как играе, кумалица как го дебне, та-ла-ле. На кълба се извади зайцето. Тъй, баб. Мама ми купи днес нова книжка с картинки. Гледам аз с интерес и разлиствам лист по лист. Тука зайче как играе, кумалица как го дебне. Тъй ли, бабо? Баба ти изпапа хубавите буски, бе. Баба ти изпапа тия хубави буски, бе, бабо. Бозаничо. Тъй ли, бабо? Бозаничо. Ти си един бозаничо сладък. Намери се занимавка. Хем шуми. Да, бабо. Казвам веднъж баба. Така. Я кажи на баба. Баба. Ама трябва да е на кеф и да му се повтаря 1-5-6 пъти поне. Баба. Баба. Хайде, Дани, кажи на баба. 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 Мариан ще го хранеше в тази другата люлка. И той явно гладен и тя нещо просто забавих да му поднася лъжичка, так се вика, айде! Ей, знае той. Знае как ли си поиска. О, приятел, как си? Ох, не му се стои на едно място. Опа! Гледай как стъпи напред. Смело